Книгата влезе в живота ми в един от най-трудните моменти. Няма правилен или грешен начин. Най-важната книга, най-любимата ми книга. Здравей! И добре дошъл в канала ми. Аз съм Симпли Мари. Ако обичаш книги, вдъхновение и теми за личностно развитие, тук си на правилното място. В днешното видео ще ти споделя 5 книги, които напълно промениха живота ми. И не преувеличавам. Всяка от тях ми даде нещо, от което имам нужда и то точно в правилния момент от живота ми. Последните години преминах през много лични промени, свързани с самочувствието ми, навиците ми, мисленето и отношението ми към самата себе си. И голяма част от тази трансформация започна с едно нещо – книга. Защото понякога един абзац е по-силен от 1000 думи, казани от хората около нас. Първата книга, за която ще ви споделя днес, е "Човекът, който искаше да бъде щастлив". Историята е много лека и приятна. Разказва се за един човек, който отива на почивка в Бали, среща се с лечител, оттам започва разговор, който преобръща възприятията му за себе си. Докато четях, чувствах сякаш този лечител говореше на мен. За тази книга разбрах от един епизод на подкаста "Аз съм" с Биляна Славова. Толкова много се въодушевих от разказите й за тази книга и колко много й е помогнала, че веднага исках да си я поръчам. Беше ми много трудно да я намеря по книжаниците, защото я нямаше никъде. Затова бях толкова развълнувана, когато накрая я получих и веднага започнах да я чета и мога да кажа, че я прочетох на един дъх. Това беше първата книга, която ме накара да осъзная колко силно мислите и вярванията ни влияят на живота ни. Осъзнах, че често нещата, които ни спират, са много по-малки препятствия от това, което ние си мислим. Още с първите страници осъзнах, че съм физически здрава, но в мислите си непрекъснато си намирах причини да се чувствам нещастна. Една от главите, която наистина ме разтърси, беше за отказите. Главният герой трябваше умишлено да търси откази от хората. За негова изненада се оказа, че повечето хора искат да му помогнат. Тогава осъзнах колко често и аз се отказвам да попитам, защото вярвам, че хората ще ми откажат. Тази книга ме е научила на нещо, което се е запечатало в мен, че винаги имаме избор. Щастието не е в обстоятелствата, а в начина, по който избираме да ги гледаме и нашата нагласа. Истината за нас е това, което вярваме за себе си. Много хора живеят с ограничаващи убеждения, които просто са приели за истина. А всъщност това са само вярвания, а не факти. Когато повярваш, че си достатъчен, тогава се променя цялата ти реалност. И това не е магия, това е нов вътрешен избор. Мисля, че заслужих една глътка от фрапенцето в новата ми чаша. Лестресита, мо бонита. Втората книга, която искам да ви разкажа, е 101 есета, които ще променят начина, по който мислите. Чакайте, че оператора ми вече оттъкчен. Аз съм на втората книга и той вече е оттекчен от мен. Това не е книга, която ще прочетеш наведнъж, а това е книга, която ще препрочиташ всеки път, когато имаш нужда. Тази книга е разделена на есета и всяко есе се усеща като терапия. Кратко, но дълбоко. Понякога болезнено точно. Имало моменти, в които съм чела само едно есе и това ми е било достатъчно. Тази книга ме научи, че истинската промяна започва, когато сме честни към самите себе си. Имам и любим цитат: "Понякога болката не идва, за да те нарани, а за да те събуди." Книгата влезе в живота ми в един от най-трудните моменти, когато не виждах изход. Бях капан на собствените си мисли, а външният свят ми изглеждаше празен. Тогава дойде тази книга и не само, че не я оставих, докато не я прочетох до края, а и вече имах любими есета. Покрай тази книга научих за една друга на същата авторка, "The Mountain is You". И двете книги ме накараха да се вгледам в себе си. Четях и се чувствах, че точно тези думи, точно тези есета ми говорят на мен. И се чувствах сякаш ги прочитам в точния момент и ме карат да мога да изплувам нагоре. Показаха ми кое е най-важното в живота и това да се слушаме в себе си, да бъдем в настоящето. Все още се случва да ги препрочитам, особено на теми, които ме вълнуват в момента. Това е книга, която можеш да държиш на рафта си и никога да не загуби стойност. Още една глътка. Третата книга, "Излекувай живота си",
Тази книга е много интересна. Тя е отново за личностно развитие, отново за самочувствие и най-вече да се освободим от миналото и да простим на себе си. Това беше книгата, която ми помогна да започна да вярвам, че съм достойна за всичко, което желая. Научих, че не само физическото здраве, но емоционалното здраве е много важно за вътрешния ни мир. Това, което ми хареса в книгата, е, че не става въпрос само за позитивни мисли, а по-скоро за хигиена на мисленето. Авторката ни учи, че начинът, по който мислим и говорим за себе си, е отговорен за нашето вътрешно състояние. Започнах да практикувам утвърденията в книгата, да разчиствам блокажите си и да се грижа за емоционалното си здраве. Книгата ми показа, че има начин да променя живота си чрез активни действия. Интересното на тази книга е, че не е само теоретична, а по-скоро практична. Тя съдържа различни упражнения и техники, които можеш да приложиш за личностното си развитие. Следващата книга е българска, автора е Тошко Савов, Пътят към теб. Тази книга ми показа, че най-важният човек в моя живот съм самата аз. Научих, че трябва да живея собствения си живот, по своите собствени правила, с моите собствени желания и мечти. Да не се страхувам от моите грешки, а да се уча от тях. Понякога се страхуваме да бъдем себе си, защото обществото ни налага определени очаквания. Тази книга ме научи, че няма правилен или грешен начин, а има моя живот, моите стъпки, извървени по мой собствен път. Това е моята история, моята реалност и само аз определям кое е важно за мен. Авторът ни насърчава да бъдем истински себе си и да разберем, че хората около нас ни избират точно заради това, което сме, а не заради фалшивите екстри или пакет от очаквания, които се опитваме да продадем. И от тази книга имам любим цитат. Не можеш да откриеш себе си в света, ако не се осмелиш да се срещнеш със себе си вътре. Последната книга, и то най-важната книга, най-любимата ми книга, е Атомни навици. Тази книга не ми даде само вдъхновение, тя ми даде план. Не става дума за магически рецепти, а за система. Как с 1% подобрение всеки ден можеш да постигнеш огромни резултати. Тази книга ме накара да изградя полезните навици, да се отърся от вредните навици и да си създам система. Промених начина как мисля за провалите и успехите си. Имам и любим цитат. Не се издигаш до нивото на целите си, падаш до нивото на системите си. Атомни навици е книга, която ми показа, че големите промени в живота се случват с малки промени всеки ден. Това е невероятно практична книга, която не само те учи как да изграждаш полезни навици, но и как да се отървеш от вредните такива. Аз лично започнах да прилагам концепцията за малките стъпки в ежедневието си. Например, вместо да се опитвам да правя големи промени, просто започнах да правя малки промени и да бъда постоянна в тях, всеки ден. Това ме накара да разбера, че успехът не идва от големите усилия, а от постоянство и дисциплина, която прилагаме всеки ден. Тази книга ме научи, че нещата се случват с минимална промяна, но забележителни резултати. Джеймс Клир, много сяк. Тази книга е невероятна. Ако искате да ви разкажа повече за тази книга и да направя отделно видео за това, споделете в коментарите. Това бяха 5 книги, които промениха моя вътрешен свят и ме подкрепиха в най-трудните моменти. Надявам се, че поне една от тях ще вдъхнови и теб. Ако си чела някоя от тях, пиши в коментарите как ти е повлияла. Или сподели твоята книга, която ти е оставила отпечатък. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала ми за повече такива видеа. Благодаря ти, че си тук. До скоро! И какво искам да кажа сега? Няма ли да свършиш? Не мога да го кажа.